вернулся в центр на Испании. Снял с лаптопа, на виду нет, с телефона. И он интернет только на тапечце. Па, селото. Ну, грачеля, селоле. Ой. Билбао, Испания. Иначе, всего сказал Балмаседа. Много приятно. Има интернет. Там има и едно кафе, ама аз има да кафе кафе. Макар че с Google преводача, като се привеждам, той им говоря, ама дали същото някой път бърка и да ми се изложа. Испания. И тук обаче, тук като Франция. На един кантарс. Много издачи има. Не знам никой в Испания, дето има така. Мимо Грузданова тук в Испания, ама какой знае где. Събота, страната тихичко, два дена тук на тази пейки ще откарам. Само аптеката работи.